Днес в Арт Ефир гостува предаването Бунтарт на БНТ. Бунтарт е телевизионна продукция, която се опитва да разказва по нов начин за живота на младите. Пълно студио с млади хора. Доколко са бунтари, ще разберем от тях. Чочо учи философия, не пуши, не пие, не яде месо, има хардкор банда, май са две, доколкото аз разбрах. Леда пък е запалена по киното, за Димо каза, че има награда от Кодък. За Калуян ще разберем от него, с какво може да се похвали. И така, бунтарт, веднага на въпрос, има ли нужда изкуството от бунт? Моя бунт ли? Моята война си е точно с това. Смисъл, аз приемно не харесвам изобщо то от днешния позитивен хедонизъм, това цялото бягане от всякакви грижи, проблеми и така нататък, чрез някакви алкохоли и такива неща. Не си ли хако на матата, Чочо? И това си е моя бунт в някаква степен. Не ми е интересно, защото и аз съм млад човек, който 2 години е в едно предаване за изкуство и култура, Арт Ефир. Как се готвите за срещите с хора на изкуството? Изобщо важно ли е за вас да знаете кой стои пред вас или по-скоро импровизирате? И така, откъде си ти? От Франция. А как се казваш? Франсуа. На къде си се запътил? Към Индия. От колко месеца пътуваш? Вече 1 година. Пътувам с велосипед. Как се реши на такъв смел проект? От 10 години мечтая да пропътувам разстоянието до Индия на колело. Откакто се занимавам с йога, Индия е мястото, което искам непременно да посетя. Но усещаш се, сложно е. Първо да си осигуря необходимото време, да напусна работа, да забравя целият обичаен режим, ставането сутрин, работния ден, задълженията. Но реших, че това е преживяване, което ще е хубаво. Какво ще правиш, когато стигнеш там? В Индия ще намеря преподаватели по йога. И разбира се, ще пътувам много. Страната е голяма, колкото Европа, кажи речи, има какво да се види. Според мен се снима лесно, от гледна точка на това, че всичките сме някакъв вид и приятели, и колеги. То е интересно и любопитно най-малкото от това, че е изцяло извън студийно предаване. Всеки път се среща с различни хора на различни места. Имаш тази възможност да импровизираш, както точно в документалното кино. Това е интересното, че там търсиш и откриваш правилната гледна точка или правилната локация за снимки. На колко години си? На 29. Как се справяш финансово с пътуването? Събрах пари. Работех с мисълта за пътешествието. А и сумата, която ти е нужна за да тръгнеш, не е чак толкова голяма. Когато пътуваш с колело, разходите са по-малко. Това ли беше основната причина да тръгнеш с колелото? Преди всичко, колелото е свобода. Когато си на велосипед, можеш спокойно да кривнеш встрани от пътя, да минеш през полето или да спиш някъде на открито. Тръгнах към Индия преди година, още 1 година ми трябва за да стигна до там и смятам и година да остана. 3 години най-малко стават. Но подобно пътуване може да отнема и повече време, дори 5 години. С друг транспорт, разбира се, е по-бързо, но ако си с кола, с влак или самолет, си много зависим. Има гари, разписания, сервизи, технически спирания. А изобщо с самолета човек не вижда нищо. Пътуването с самолет не е пътешествие, то е телепортация. Калуян Божилов, Коко. Да. Който снима в момента и сега ще и проговори. Еми, какво ви кажа? Аз по-скоро бих опровергал Димо. Ай, имам предвид всички слушатели, естествено. Които сме. Бих казал, че нашето предаване не се снима лесно, защото ние разчитаме изключително много на импровизация. И в общи линии, където отидем и който човек видим, той ни подсказва непряко, естествено, по какъв начин да снимаме. И може би това е интересното за зрителите, че използваме различни подходи във всяко едно място и във всяка една тема. Бунтарт – телевизионен проект по БНТ 1 и в интернет. За живота от младежка гледна точка. Yeah.
Аз съм Станко, свира на бас-китара в група Brightside. Аз съм Ясен, свира на барабани и също така имам бек-вокали. Аз също така и пея. Освен нас, в групата са Даниел Дончев, китара и вокали и Ангел Маринов, китара и вокали. Съответно, може да разпознаете най-лесно кой е написал текстовете на нашите песни, когато чуете който е пее. Който е пее, той си измислил и текста. Последният концерт, на който свирихме, беше всъщност известният фестивал Hardcore Xmas, който се проведе за 12-ти пореден път тази година. Концертът Hardcore Xmas събра начинаещи и вече зрели групи от хардкор сцената. В края на декември в истински маратон свириха Vendetta и Last Hope. Redown също така Мелек, специална формация. Преди тях видяхме Dead Squad и Cut Off, а в самото начало на концерта излязоха Perfect Skies и Brightside. Въпреки взривоопасното заглавие на феста и шокиращия за неподготвени слушатели звук, този концерт показа една сплотена, разумна и весела хардкор сцена, както и една признателна публика, способна да се весели и да вилнее с пълна сила, без да навреди на себе си. На Hardcore Xmas прозвучаха песни, които коментират справедливи каузи, желанието за бунт и чувството, че светът се нуждае от промяна. Когато го прецениш, безкомпромисният поглед на младежите. А сега, втора част от бунтарската ретроспектива на 2011 година. В миналия епизод на Бунтарт припомнихме неспокойните събития на току-що изтеклата година. И особено арабската пролет, която продължи до самата зима. Макар и да не се наместиха на преден план в политическите действия, именно младежи, ученици и студенти от арабските страни бяха едни от двигателите на промените и протестите от Мавритания на запад до Оман на изток. И в няколко страни диктатори си отидоха от власт. А каква е разликата между бунта като битка за свобода и бунта резултат на свобода, престанала да бъде управлявана? Сега се прехвърляме от другата страна на океана. 15 юни 2011 година. Действията се развиват не в жегата на Триполи или Кайро, а в центъра на красивия северен пристанищен град Ванкувър в Британска Колумбия, на западното крайбрежие на Канада. След хокейна среща на купата Стенли пламват безредици. Разбити са витрини на банкови офиси, разграбени са магазини, горят десетки коли, включително автомобили на полицията. Ранените, само по официална информация, са 140 души, един от тях с опасност за живота. Следват над 100 арест. 9 полицаи получават различни наранявания. Директорът на полицията нарича участниците в погрома престъпници и анархисти.
които само са се преоблекли като спортни забалянковци. Журналисти и политолози обаче го обвиниха, че борави с грешна терминология и анархистите нямат нищо общо с това. Но какво е причинило в действителност огромната агресия, проявена от младежите, момчета и момичета, и излява се на улиците в Ванкувър? Според органите по сигурността, размириците са провокирани от същите хора, които година по-рано са организирали саботажи срещу зимните олимпийски игри. Това ли е единствената правилна версия? Факт е, че активисти срещу глобализма и срещу корпоративното влияние в спорта използват олимпийските събития за арена на протест. Но на 15 юни вакханалията изглеждаше съвсем неорганизирана, като чиста форма на бунт без кауза. Бунт заради самия бунт. Да, горещо място е Ванкувър. През 2007 година отново там се случи една различна, но съвсем безкръвна форма на бунт. Огромният олимпийски флаг беше откраднат от пилона пред сградата на кметството. По-късно маскирани активисти на тъй нареченото дружество на местните бойци поемат отговорност за акцията. Тяхната кауза е свързана с правата на местните жители и с консервация на земите, върху които се строят олимпийски съоръжения. Това е основната идея, която имаме, да пееме на български, защото български език е по-близък до публиката, по-лесно се разбира и все пак сме в България, няма нужда да се правиме на някакви, които не сме. Текста на Безличен живот се отнася за точно за безличността, в която живеем. Всеки си прави някакви дребни игрички, лъжи, всякакви такива интриги и просто целият му живот се осмисля от безличност. Нищо съществено не постига, освен дребни, негативни неща. Затова точно така ние пеем, че не искаме да бъдем част от този филм и отказваме да се присъединим към цялата тази безличност, която между другото не е само в музикалната сцена, не е само сред приятелите, тя е навсякъде. Така че тази песен определено няма точен и ясен обект, тя е за всички. Всеки иска да е обкръжен от истински хора, които свалят маските си пред своите приятели, които не говорят зад гърбовете на своите близки хора, които вършат нещата, които харесват и които, образно казано, не са фалшиви. Да, които просто влагат целия си живот и енергия в нещо смислено, а не в безмислени, безлични неща. Сега ще чуем едно парче на Bright Side. Знам как се казва. Верен на себе си, нещо по-специално за него. Ти ли го писа? Естествено. Че значи, кой друг? Това парче е просто за хората, които са си останали такива квица. Примерно ходяха преди 10 години на концерт и пак продължават си ходят. Не се оправдават с... На Bright Side. Да, не на Bright Side. На хората и на сцената. Става въпрос, че не се оправдават, че живота е тежък, че вече са взети и такива неща. Просто си себе си, които са били отпреди. Аз не съм бил на Bright Side на лайв, моят живот е тежък обаче и затова. Но ще се постарая да дойда сега и слушаме тук в Bunt Art. Танко, ти какво прави лятото? Аз с тебе лятото май не съм те виждал, освен в планината. Няма начин, защото ние на лято записвахме албум, така че се бяхме самотили. Ти не си излизал лятото, защото си записвал албум. Как бе, ходихме в Бургас, Варна и София. На това голямото турне, българското. Да. Бургас, Варна, Търново и обратно. Да, вие свирихте даже на Спирит. Да, дори свирихме верно на плажа. Какво става? Имаш ли пясък? Влезе ли ти в китарата? Еми, това е много странно да свириш с Спирит в Бургас, защото аз не съм свикнал публиката да е 2-3 метра отделена и да нямаш никакъв контакт с тея. Направо е гадно, като той сигурно имал и ограда, нали? Да, точно това беше, че имало ограда и просто ти си говориш, някакви хора там в далечината в тъблото обахат и... Това така. Си е булшит. Специално за първия клип идеята дойде спонтанно от един наш общ познат, Атанас Дойчев се казва, който по принцип се занимава с заснемане на различни
филмчета, най-вече на екстремни спортове. И понеже той е фен на тази музика и каза, бе, що не пробваме да направим заедно нещо, имате ли готови записи? А следващия клип вече е към песента «Изкуствен свят». Не, издадохме точно с видеоклипа, тя е част от нашия дебютен албум, който се казва «Ехо на душите ни». Него, имам предвид клипът, го направихме заедно с Георги Ников, който учи операторско майсторство. И отново решихме да кооперираме приятелството си в нещо по-хубаво. Така че общо взето не всичко е въпрос на пари, всичко е въпрос на желание, на приятели и така. Искахме, освен вместо сюжет, да присъстват почти всички хора от различните банди от българската хардкор пънк сцена, като с това да покажем, че тази сцена е обединена и че са всички хора приятели, всеки помага на другия, кой с техника, кой се организира на нещо. И това е основната идея на «Изкуствен свят». Обратно към 2011. Гражданите и особено младежите на Ванкувър не закъсняха да дадат позитивен отговор на събитията, които заляха улиците на 15 юни. Във Facebook и YouTube канадци с активна гражданска позиция създадоха страници, за да споделят свои кадри от размериците. В полицията бяха предадени повече от 1 милион снимки и 1500 часа видеозаписи, за да се идентифицират участниците и подбудителите в размериците. Видяха се лицата на герои, които са рискували личната си сигурност, за да опазят реда и доброто име на града си. Имаше и звезди, паднали от високо. Нейтан Котелак, състезател в младежки отбор по водна топка, почти провали кариерата си заради участие в безредиците. Кадрите, които обходиха Канада, показват как тинейджера Котелак на три пъти опитва да запали полицейска кола, докато други присъстващи младежи го насърчават, а някои смело се противопоставят на вандализма. По-късно 17-годишният Нейтан публично се извинява с думите. Не знам каква е причината и не мога да си обясня, но нещо ме накара да се превърна от зрител в участник в психозата на тълпата. Това усещане овладя много от нас в онзи момент. Ден след събитията доброволци от Ванкувър излязоха, за да почистват града. Отново социалните мрежи в интернет бяха в действие. Групи от Facebook и MySpace координираха акцията. Буйстващи младежи бяха превърнали центъра на града в бойно поле, но други младежи го разчистиха и оставиха послание като това. Графитът на стената гласи: «От името на моя отбор и на моя град, приемете извинения». И друга ръка е написала: «Обичаме те, Ванкувър, горди сме да бъдем твои граждани». Нали, това, че свираме пънк-рок, не означава, че ние подкрепяме в целостта тази идея, нали? Защото много хора свързват пънка с бунт срещу държавата, срещу реда и срещу каквото и да било. Ние не сме малко по-далеч от тази идея. Ние по-скоро искаме, нали, да пеем, да говорим за нещата от ежедневието, отношенията между хората. Бунтарт. Телевизионен проект по БНТ 1 и в интернет. За живота от младежка гледна точка. Здравейте, от мен Мартина. Намираме се в Кацтай, където живея в момента. В днешното предаване ще ви срещна с Кевин, който посети в студиото му в Клинтън Хил, Бруклин, и където той ми показа част от изкуството си.
Кевин. Здрасти, Кевин. Здравейте и добре дошли в моето студио. Тук са събрани моите работи от последната година. Ако минем насам, ще видите най-пресните неща, а и те са най-големите. Тази млада дама тук се е получила като комбинация между някои мои детски преживявания, има и останки от животни, а също и материали, взети от отпадъците. Тоест ти работиш с буклук и си направи от буклуци всичко това? Да, точно така. Всичко в моите картини, освен боята, е материал, който съм събрал направо от кофите за смет тук в Бруклин, Ню Йорк. Виждате ли тези графики, които са наредени на земята? Чрез тях започнах заниманията си с това, което може да го наречем мъртвите неща от моето минало. Тук смесвам образи, конкретни и абстрактни, и се опитвам да вдъхна някакъв живот на всички тези мъртви обекти. Това са две рисунки на скелети. Те трябваше да бъдат нещо като пазители на моя измислен свят, който сам създадох. Но не ми харесваха, никак не бях доволен от тях, затова точно преди Коледа една нощ просто не издържах. Дойдох тук в студиото и както си бяха върху платното, аз ги изрязах. Значи си ги освободил. Да, така стана, освободи ги. И двете фигури станаха една фигура, събраха се, за да образуват такъв един странен скелет. Общо е 3 метра и половина висок и 5 метра широк. Тук виждате една друга такава фигура, нарича се Танцува и Джърк. Вярно, този труп е доста весел. Точно така, те всички са си съвсем в настроение. Въобще имам чувството, че ги реанимирам по някакъв начин, въпреки че са все мъртви неща. Независимо дали са мъртви, защото са буклук или защото са рисунки на кости, скелети, черепи. И май този вид изкуство изцяло промени начина, по който гледам на буклук. Повечето хора, като видят кофа за буклук, виждат просто буклук. Аз виждам възможност. Често ще ме откриете да ровя из кофите в Бруклин, Ню Йорк и да търся разни неща, които имат интересен цвят или блясък, и които мога да използвам в картините ми. Миналата година участвахме на конкурса Done in 60 Seconds, на който идеята му е да се направи ремейк на известен филм за 60 секунди. Като имаме след това пълната свобода в тези 60 секунди да направим каквото си искаме, каквато идея ни хрумне. Миналата година направихме Dorian Gray, обаче не се оцени особено. Камерата на Бунтарт само надзърна в новия проект на нашия герой Вилиан и неговите приятели Асен и Александър. Екипът на предаването не им е оказвал никаква техническа или творческа помощ.
С какъв резултат ще завършат конкурса Done in 60 Seconds или Направено за 60 секунди, ще видим в края на януари. Бунтарт завършва с обица на ухото от размириците в Ванкувър. А в следващия епизод нещо повече от обици върху ушите на невероятния ни гост, един реален член на графичния андерграунд. Ще говорим за нелегални татуировки, за телесни трансформации и ще чуете запомнящи се думи от името на всички родители, които вярват, че децата не се нуждаят от никакви рисунки по кожата. Сблъсък на поколенията следващата неделя сутрин.